Приказка за храбрия вълк. В едно далечно горско царство живеел вълк на име Вълчо. Той бил известен с добрината си и силния си дух, но всички животни го избягвали, защото се страхували от него, все пак бил вълк. Въпреки това, Вълчо мечтаел да стане герой и да помогне на другите. Един ден гората била обгърната от странна тъмнина. Всички животни се криели в страх, защото злите вещици от черната пещера изпратили магия, за да замръсят гората и да отнемат живота й. Вълчо не можел да гледа как приятелите му страдат и решил да тръгне на опасно пътешествие към пещерата на вещиците. По пътя срещнал стар бухал, който му дал магически медальон. Този медальон ще ти помогне да откриеш смелостта в сърцето си, казал бухалът, но трябва да повярваш в себе си. Вълчо благодарил и продължил пътя си. Когато стигнал до пещерата, вещиците го посрещнали с гръм и мълнии. Как смееш да се изправиш срещу нас, изсъскала най-старата вещица. Но Вълчо не се уплашил. Той си спомнил думите на бухала и докоснал медальона. Изведнъж около него засияла светлина, която разпръснала мрака. Вещиците избягали, а гората отново се изпълнила с живот и светлина. Когато Вълчо се върнал, животните го посрещнали с радост и благодарност. Те разбрали, че не външният вид прави някого страшен, а доброто сърце го прави герой. От тогава Вълчо бил известен като храбрия вълк, пазителят на гората.